Здравейте, приятели! Изворче вече започна, затова и ние сме на мястото си пред камерата. Надяваме се, че и вие сте на любимото си място, пред малкия екран. Задачите са ясни, ние ще водим предаването, а вие ще гледате. Ако сте сред ценителите на българския фолклор, музикалните изпълнения, които ще видим днес, напълно ще отговорят на музикалните ви предпочитания. И така, няма причина да бавим нещата. Можем веднага да започнем с първата песен за днес. Чуйте я, изпълнението е на Калина Друмева. Следващите минути ще ви представим едни от златните медалисти от петото издание на Световния шампионат по фолклор World Walk 2015 година. Представяме ви момичетата от състав Буратино, град Шумен. Подготвени са за излъчване две песни на състава и интервю с ръководителката Таня Делева. Вижте и чуйте всичко! Световни шампиони по фолклор за 2015 година, златни медалисти, очаквахте ли? Ами откровено не съм очаквала точно и златен медал,
но децата бяха изключително добре подготвени и труден всъщност се възнагради с този златен медал. Групите бяха доста силни тук на този конкурс. И, но смятам, че се представиха достойно, що ми журито оцени на тази награда. Хайде сега да разкажете за Буратино. Кога го създадохте? Буратино е създадена през 2000-та година. Тази година на 28 април групата чества 15 години от създаването. Много тържествено беше отбелязано, много тържествено беше отбелязан юбилея. Това е четвърто поколение всъщност на вокалната група. Има само една представителка от първата група. Това е госпожица Арзу. Много изяви сме имали, на много конкурси сме се явявали и благодаря на това, че децата са страшно музикални, изключително нахъсани така да работят. Винаги сме печелили много, много хубави награди. А репертуарът ви е много интересен? За него няколко думи? Да. Репертуарът наистина, че е интересен. С тези песни ги работим може би от 3-4 години. Преди това така с детски и забавни песни сме се явявали на конкурси, но това са обработки на песни, които двете песни, Боряно Борянки и Чичовите коне, са написани специално за групата и са подарък, аранжиментите за вокалната група. Успяхте да видите голяма част от програмата на шампионата. Какви впечатления събрахте? Ами, впечатленията ми са страхотни. Наистина, страхотно изживяване. И особено и гостите, които са тук на този шампионат. Нещо невероятно. Изпълнение, което аз до сега поне не съм виждала и ми остана така едно изключително впечатление и така и голям интерес. Фолклорът за един по-добър свят, под това мото се провежда тази годишното издание на шампионата. Да. Усетихте ли тази атмосфера, това приобщаване към световната култура, докато гледахте изпълнението? Да, разбира се, дано така да продължава и на организаторите просто желая много успехи и дай Боже така да се събираме всяка година и да не престава. Bye.
минути от днешното издание на Изворче ще посветим специално за рубриката Загадка. Днес нашата задача е само да ви припомним ноемврийската загадка. Много е лесна. Гледайте. Кой зимен обичай участва обредното лице Станеник и каква е неговата роля? Чухте и видяхте загадката от месец ноември. Уверихте се, че е много, много лесна. Затова реагирайте бързо и изпратете писмата си на нашия адрес. Или използвайте още по-бързия начин. Просто не се обадете по телефона. Адресът ни е град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване и Изворче. Телефонът на Изворче е 062-62-34-64. Имейлът на предаването е izvorchetoklomba@abv.bg. Не забравяйте, очакваме писмата и телефонните ви обаждания. Крайният срок е краят на месец ноември. Видеозапознанство. Затова от тази до последната минута на предаването ще ви срещнем и запознаем с децата от грузинския град Кубулети. Техен художествен ръководител е господин Бадри Цецхладзе. Ще видим състава на две от сцените. На петия световен шампионат по фолклор World Folk 2015. На сцената в Свети Влас и на сцената в Обзор. Разполагаме с интервю. Вижте всичко!
Дойдохме на този танцов фестивал и сме много щастливи, защото получихме гран-при. Децата, както виждате, са в шок, в възторг. Много сме благодарни на този град, на този фестивал, за този празник и за тази награда. Те са за първи път на сцена. Това е техният дебют. Те са в възторг от тази награда. Те са в шок. Разкажете ни за този състав, каква е неговата история? Преди 2 години създадохме този ансамбъл. Има кратка история. Само 2 години съществува. И това за тях е много голямо постижение. Това е нашата първа победа. И те са в възторг. Репертуара? Репертуарът се състои от народни грузински танци. Абхазури, гандагана, мокхаури. Коболети е много древен град в Грузия. Намира се на Черно море. Ние с вас сме съседи. Толкова малък като този град и също толкова красив. Впечатление от този шампионат? Шампионата е много добър, добре организиран. Много сме ви благодарни за този красив празник. Не сме за първи път тук. Няколко пъти сме идвали в България на различни танцови фестивали и винаги сме печелили първо място, гран-при. Това е нашата 3-та или 4-та голяма награда от България. Пожелание към организаторите по случай юбилея 5 години. Пожелавам ви всичко най-хубаво. С този фестивал толкова зарадвахте тези малки деца и отправяме най-хубавите пожелания за вас и за вашия град, за вашия фестивал.
Днес изворче завършва с грузински танци. След финала на финалното изпълнение за днес, време е и ние да поставим финала на предаването. Преди да се разделим, ще ви напомним, че можеш да гледате изворче отново и следващата седмица. Довиждане!